един хубав есенен ден Мими Сърнишка, нашия добър човек и мома до поискване, за първи път прекрачи прага на уелнес център по една единствена причина. Добър ден! Добър ден! Аз тук съм за уелнеса. Заповядайте. Благодаря. Аз съм Биби. Казва се Биби. Приятно ви, аз се казвам Марина. Много ви е приятно. Аз тук идвам, защото моята Леля тук клиентка и ми каза, че понеже съм много болна. Много ми е запушен носа и тя ми каза да дойда тук да ми дадете нещо да правя. О, разбира се, ще ви помогна. Предлагам първо да направим сауна. Добре. Там ли? Там, да. За госпойца Сърнишка светът на спа процедурите беше напълно нов и затова тя пристъпи към него с обичайната доза здраво любопитство и, разбира се, коментари на глас. Шоков душ. Душ са шокови. Финландска сауна. Тук сме. Малко тестичко, бе. За сауната Мими се беше приготвила подобаващо. Чай, мед, лекарства, капки за нос и дори вкусни неща за хапване. Само дето вътре й беше леко некомфортно. Ало, Фарида, малко е топло тук. Не е нормално, нещо ви е развалено. След пикника в сауната, Мими попадна в зоната за почивка. А там нещата се развиха доста бъбриво и неочаквано дори за нея. И отдавна ли сте тук? Аз съм малко болда и затова дойдох. Тя Леля ми тук редовно идва и ми каза, че е много хубаво да дойде да сауна. А много топло в тази сауна. Вие почивате ли си? И аз ще си почина сега малко. Тук с вас. Книжки, искате ли да ви почита малко книжка? Да не ви е скучно? По този проблем будизма интересува ли ви? Аз ще ви разкажа, пък вие какво се интересувате, това ще си помните. Повечето от нас съвсем естествено допускат, че след като обектът разкрие разпознат се полага емоционална реакция, която да своя предизвиква някаква физическа реакция. Всъщност се случва обратното. Моля? Да, не е много интересно. Далай Лама's Book of Wisdom. Какво беше Wisdom? Какво беше Wisdom? Аз знам Window, то сигурно е същото. След литературното четене, Мими обаче имаше нужда от истински жив контакт. Песко! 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 Мими съм! Как си, бе? Ама защо да ми се обаждаш? Ти редовно ли искаш тук да релаксираш? Аз вече си идвам редовно. Може заедно да идваме. Извинявай. Много обичам тишината. Ти обичаш ли тишината? Да, обичам тишината. Да, и аз много обичам. Пешко. Пешко, имаш ли други процедури? Да, имам. Къде? В турската баня. Турската баня. Идвам. Няма съмнение. Мими Сърнишка беше щастлива, че най-после хвана на тясно съседа Пешко. И сега нямаше никакво намерение да го изпуска, каквото и да изтрува това. Пешко, ти не си бил в турската баня. Що ми каза, че си в турската баня? Знаеш ли какво? Искаш ли после да пием кафе? Днеска ли? Днеска нищо, че съм болна, то ми бида. Много съм зает днеска, не мога. Какво имаш да правиш? Имам да ходя до НАП, до... И аз ви знам къде са. Ще дойда, какво? И трябва да отида до сервиза да си смена маслото на колата. Супер, аз ще се сведа да бъда. И кормилото да си смена, и гумите. Ще взем кормило, бе, и гуми ще взем. Имам да ходя и на другия край на града, там трябва... Знаеш колко обичам другия край на града? Аз ще те чакам, отивам да се облека, ще те чакам тук отпред. Ти спокойно, тук като свършим. Продължава да те тъпче с крака. Не знам дали знаеш. Аз ще чакам отпред. Хайде, приключвай. Мими полетя към съвлекалнята на крилете на любовта, а Пешко панически се разбърза.
държа. Идвам! Айде другият път. Абе, Пешко, къде? Мими Сърнишка не успя нито да се отдаде на уелнес процедури, нито да плени сърцето на своя съсед Пешко. Ако познаваше малко повече етикета обаче, това нямаше да е така. Накратко. Когато сте болни, ограничете контактите си в обществото. Никой не е длъжен да наследява вирусите ви. В сауната се пази тишина и чистота. Влизайте там без багаж и не се разполагайте навсякъде. Релакс зоната е място за тиха почивка. Уважавайте желанието на останалите да мълчат и разпускат там. Поздравете тихо, но не завързвайте разговори на всяка цена. Дори да срещнете познати хора, не ги занимавайте със себе си. Те са тук да си почиват и от такива като вас. Когато ви дават ясни знаци, че присъствието ви е натрапчиво, отдръпнете се. Не давайте съвети, ако не ви ги искат. Няма нищо по-досадно от това някой да ти се меси в работата.